Представям ви най-новия иновативен метод за удължаване и изгъстяване на коса Bond Extension, който е произведен от 100% естествена човешка коса, която е обработена в фабрика с традиции в Италия. Притежава сертификат за качество, който гарантира произхода на косата и нейното обработване. Косата е с високо качество реми. Този метод представлява двойна гумирана лента, която се прикрепя към косата с помощта на 4 капси, които остават помежду двете ръчета и са невидими нито от горна, нито от долна страна, не убиват на скалпа и не се закачат при разрезване. Това е много лек, щадящ и невидим метод за удължаване на коса. Той е подходящ както за много гъсти, така и за финни, слаби и тънки коси. Предлага се в ето тези 12 цвята в дължина 55 см, широчината на лентата е 9 см и всяка лента Bond Extension тежи 15 грама. Официален носител за България е онлайн магазин adorcare.bg.